Първият частен диализен център в България, диализа Етропал Бета, отпразнува своя 4-ти рожден ден. Открит през 2007 година в Общинската здравна къща Несебър, тази година той бе разширен с 5 нови диализни поста, като така капацитетът му нарасна на 12 поста. С тържествен водосвет започна радостното събитие, на което присъстваха директорът на Регионалния център по здравеопазване Георги Паздеров, директорът на РИОКОЗ Бургас Светла Станчева, управителят на здравната къща в Несебър Маргарита Дилова, секретарят и заместник-кметове от община Несебър и представители на общинска администрация. Центърът е оборудван с съвременна техника, а високо квалифицирани специалисти полагат грижи за нуждаещите се от диализно лечение хора от страната и чужбина. За 2010 година до настоящия момент в диализа Етропал Бета са извършени 1200 диализни процедури на пациенти от общината, страната и чужбина.